И така, твоя ден продължава, уважаеми зрители. Виктор Иванов е тук при мен, колега, журналист от 24 часа. Здравейте и добре дошли. Здравей. Даже ще си позволя на ти да си говорим, че ми е малко неестествено на вие като колега. Добре, здравейте на зрителите и здрасти на теб. Чакаме и Десислава Лованова, пиар експерт, която да се присъедини към нашия разговор. Преди да започнем обаче, една позиция, която излезе преди минути, загатнах я на вас, уважаеми зрители, в кратък анонс на финала на предишния ни разговор преди новините. Позиция на лидера на ДПС Делян Пеевски, който задава тон за старт на разговори между евроатлантическите формации в 50-тия парламент. Започваме да ви информираме. Призовавам всички, казва Пеевски, евроатлантически лидери да започнем разговор за бъдещето на България. Държавата трябва да има стабилно правителство. Призовавам лидера на най-голямата политическа сила Бойко Борисов и ГЕРБ СДС да стартират този процес така, както им приляга като първа политическа сила в 50-тото народно събрание. Господин Борисов, лично Пеевски се обръща към него. Очаквам покана от вас и към всички евроатлантически лидери за започването на разговор за бъдещето на родината ни. И продължава опитите от страна на анализатори, политолози, социолози, чрез медиите да създадат условия за подмяна на вота на избирателите с отварянето на портал за нов месия в лицето на Радев, визира президента Радев, са израз или на изключителна безотговорност, или на тежки зависимости от този, който със своите служебни правителства разграбили държавата с шарлатаните, които вкара във властта, който силно желая да получи еднолична власт, без значение какво би коствал на хората, на държавата. Това е част от позицията на лидера на ДПС Делян Пеевски. Сега, как четеш тази позиция на Движението за права и свободи, Вики? В много е смешно. Защо? Извън това, че отново Пеевски се опитва да се позиционира като най-адекватен на ситуацията, там има няколко много такива странни неща. Първото е, призовавам всички евроатлантически лидери. Кои са евроатлантически лидери? Кво е евроатлантически лидер? Йен Столтенберг ли призовава? Ясно е, че се визират лидерите на ГЕРБ СДС. Продължаваме промяната демократична това, България. След това казва, чакам покана от Бойко Борисов на разговори. Ама Борисов иска ли да говори с него? Не иска ли? Това е все едно да се обада на някой приятел, да му звънна и да му каже, айде бе, те няма ли ме поканиш на гости. Мега е такова странно. И накрая, нали, ако предположим, че продължаваме промяната демократична България, влизат в формулировката евроатлантически лидери, що след това им викаш шарлатани? В смисъл, те евроатлантически лидери ли са или шарлатани? Да не говорим, че провала на спирането на проекта 3 март. Само да поканя Десислава Лованова тук при нас. Заповядай, Деси. Здравейте. Добре дошла. Макар закъснението на време почти. Здравейте. Заповядайте. Здрасти. Продължи. Да не говорим, че спирането на проекта 3 март не е заслуга на Пеевски, а си е заслуга на хората около президента Румен Радев, които просто решиха, че не е сега момента президента да излиза от президентството и да оглавява политически проект. Без Румен Радев да е начало на какъвто и да било проект, с или без акваланг, гол до кръста или облечен, този проект няма да просъществува. Грам няма да просъществува. Дори след изявлението му, което беше разтълкувано, като той е готов и прогнозата на Слави Василев го заяви преди ден тук при нас, че на едни следващи избори, ако има такива след 3-4 месеца, да, напълно било възможно Радев да скочи от президентството на политически активен терен с нов проект. И щяло да бъде достатъчно и времето, каза. Аз за Слави Василев, често казвам, не съм сигурен кога говори от името на президента и кога споделя свои мечтания, така че не бих коментирал негови заявки. Добре, Деси, като пиар експерт, от тук нататък, позволявам се и с теб да си говорим на ти, от тук нататък ходовете на политиците какви ще бъдат? До момента коментирахме с Виктор позицията на лидера на ДПС Делян Пеевски, който призовава първата политическа сила, конкретно лидера Бойко Борисов, всички евроатлантически лидери, като представители в българския парламент 50-ти, да стартират разговори за кабинет. И напада Радев, но това допълнително ще го изкараме като акцент. Да, ами, не знам. Аз не съм политически коментатор и единството, което обичам и мога да коментирам, е комуникационната част от нещата. Това беше абсолютно очаквано. Първата задача на
на избраните партии е да съставят правителство. Естествено, че ще се стремят в посока на евроатлантическа коалиция. Доколко е възможно тя да се случи, е друг въпрос. Ще видим съвсем скоро. Според мен няма да се случи. Тоест няма да се случи в толкова широк мащаб, в колкото е първоначалната заявка на господин Пеевски. Извинявай, че те прекъснах. По-скоро прогнозата е, че няма да се осъществи подобна коалиция, каквато видяхме. Тя е моята лична прогноза като гражданин, така да се каже, наблюдавайки процесите, които се случиха преди тези избори и по време на предизборната кампания. Аз мисля, че резултатите от тези избори са резултати от една предишна коалиция. Всеки си е направил изводите от тази коалиция и ползите, и си е изчислил ползите и вредите. И според мен така тази по-малка демократична коалиция по ПДБ малко вероятно да влезе в нов сговор с победителите в тези избори. ППДБ обявиха в своя писмена позиция, че ще бъдат силната опозиция на ГЕРБ и на ДПС. Вики, обаче аз да попитам, какви са възможностите на първия в случая, ако почнем с ГЕРБ СДС, които са на първа позиция. Втори обаче са Движението за права и свободи с увеличен резултат, с повече депутати. Мишо Константинов по-рано в ефира ни каза даже, че това е най-добрият резултат на ДПС до момента на парламентарни избори. И доколко е възможна просто подкрепа от страна на ДПС? Дали вече няма да изискват официално коалиране на хартия извън джентълменски споразумения и подкрепа, която се лансира пред камерите и така както подкрепяха правителството от 9 месеца? Да кажа, не е вярно, че това е най-добрият им резултат. Т.е. той може би е много добър за тях в момента и те наистина излезнаха като втора политическа сила. Но истината е, че това е рефлексия от много ниската избирателна активност. А те губят гласове и губят немалко гласове. Много повече от колкото ГЕРБ, примерно. Единствените, които не губят гласове, са Има такъв народ. Излизат с 19 000, обаче мисля повече гласове. Ние го гледахме само на статистика. Спрямо предните избори. Спрямо предните, да. Април. Първо, нека почнем от това, че Продължаваме промяната нямат писмена позиция, имат Facebook статус, което е нещо доста различно. И след този Facebook статус... Не го възприемаш като позиция. Се събраха на семинар да мислят и да анализират. Четох и аз. Днес очакваме евентуално да се измисли и да са анализирали нещо, пък ще видим кога и как. А ходовете на Борисов какви са? Коалиция, с която задължително трябва да е тройна. Едва ли ще стане с ППДБ, още повече, че реално единствената разумна част от коалицията ППДБ остава извън парламента и това е Да, България. Да, България остана без депутати, без водещи депутати. Те нямат едно лице в парламента. Кой може да говори с Борисов от тях? А смятате ли, че Борисов и Кирил Петков могат от разговора за мандаринките и струшените маси да минат сега отново на конструктивна работа? Тоест, казваш, моста между ППДБ и ГЕРБ СДС го няма вече. В този смисъл ще е много трудно да се комуникира. Христо Иванов беше единствения глас на разума в това, което имахме като сглобка. Което си е, си е, смисъл. Ние не можем да му го отречем. Най-силните министри бяха министрите на Да, България. Съжалявам. Това е личното ми мнение. Те седяха най-убедително, най-разумно, най-консенсусно, същевременно твърдо. Така че да, тази липса според мен е фундаментална. А от друга страна, да, разиграва се някакъв сценарий ГЕРБ плюс ДПС плюс Има такъв народ. Много се говори, между другото, да, активно за тези вариант. Не сме чули първо нищо от Слави Трифонов, нито от Тошко Йорданов. Значи, ние не знаем до сега ИТН се позиционират като твърдо антигерб партия. Съюз с ДПС в търсене на златен пръст, Бойко Борисов може да е всякакъв, но не е самоубиец. А и не може да му отречем, че той е доста добър тактически играч. И той знае какво ще се случи след такъв съюз. Търсене на правителство на малцинството само на ГЕРБ изглежда някакъв щогоде приемлив вариант, който обаче го поставя в зависимост от истеричните искания на абсолютно всеки в парламент. Той не е готов да
според мен и никога няма да бъде готов да изпълнява такова нещо. Не е в характера му, не е в историята му като политик. Търсене на технически кабинет, който уж да подкрепят всички, пък това да е сегашното служебно правителство, само да сменят премиера. Това ми се струва като повтаряща се след трети или четвърти избори една такава... Приказва се колкото да не заспиме, да има какво да правим в тия дни, докато политиците мълчат. Деси? Не е невъзможен третия вариант, според технически, мен. Технически, широк? Да, абсолютно. Все някой трябва да управлява. Аз не съм оптимист също, че е възможно. Но в конструкцията, извинявай, на служебния кабинет с просто смяна на министър-председател. Той е технически. Ми нямам представа дали ще го сменят. Принципно не е лошо, но да, нещо подобно. Трябва да има някакво освежаване. Но още преди изборите се говореше за това, че този кабинет може да продължи повече. Това е един от възможните сценарии, защото превеса не е на никой. И коалициите са трудни. По отношение на комуникацията в посока на коалиция между ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ, как ти изглежда този вариант до момента от всичко това, което беше заявено като опозиции или липсата на такива, защото и това е също знак? Значи, от разумна гледна точка, това е единствената възможна коалиция, която може да се случи сравнително лесно и бързо и да има някакво свое чисто концептуално обяснение за пред електората. Аз мятам и, че изборният резултат на Има такъв народ е бил подпомогнат с цел да се направи една такава коалиция, защото тя е възможен вариант за бъдещо управление, но разбира се, пак нищо не се знае, защото според мен господин Борисов и неговата партия няма да са в... няма да са в особено добра позиция в една такава коалиция. Тоест, всички ще загубят в тази коалиция. В смисъл, Има такъв народ, няма какво да губят, но останалите, най-вече ГЕРБ ще загубят. Говорихме с Виктор преди да започне разговора, че не чуваме Борисов последните три дни. Не го чуваме. Това е комуникационно умишлен ход ли? Значи, ние не чуваме Борисов последните два... През месеца на предизборната кампания не чувахме Борисов, т.е. чувахме някакви отделни парчета от негови изказвания, които са по-скоро вътрешна комуникация към неговите хора. Нещо повече. Имаше оглушителна тишина по време на цялата предизборна кампания на всички лидери на политически партии. Ние не чухме нищо, нямаше. Поне аз не регистрирах такова, нито едно интервю с лидер на политическа формация, обединение, партия. Нямаше такова нещо. Не чухме нищо от Борисов през цялата кампания. Това може би е стратегия, защото фокусът беше изместен към това да се работи, говори и комуникира в посока на това да бъде максимално намалена избирателната активност на хората, защото това беше в полза на определени партии. Всяко изказване извън тази стратегия щеше да бъде излишно, най-малкото. Не влиза в стратегията. Сега, резултата е шокиращ до някъде. Той е и очакван и шокиращ. Заради партията, която премина бариерата и не беше калкулирана от социолозите, което абсолютно нормално също смисъл те. Извадката не хваща по-малките населени места, така че е нормално да не бъде хваната и партия Величие. Но да, има някакви карти на масата, които в момента всички просто ги гледат. Ще чуем от тях със сигурност. Едва ли ще има официално изказване. Замислих се, ако гледаме към прогнозата, кое е по-реалистично и кое не, в крайна сметка пак стигаме до момента, в който гадаем. Избори или кабинет? Избори. Избори. И двамата сте категорично. Между другото, аз също имам една такава прогноза, но тук като слушам варианти кабинет на малцинството, което ГЕРБ да състави, пък да има подкрепата от други, техническия вариант за кабинет също, си казах, може пък да не се стигне до избори. Но вие сте категорични. Не виждам вариант, в който в този парламент се сформира правителство. Не само като гледайки предварителните нагласи на партиите, включително говорейки с политици, аз не виждам вариант, в който те сядат
в каквато и да било конфигурация, разговарят и правят правителство. Искрено се надявам да използват тези 2-3 месеца, докато се накумят кой първи ще каже думата пред предсрочни избори, да формулират най-сетне някакви политически послания. Това, което доведе до тази позорно ниска избирателна активност, е, че ние за първи път имахме кампания, в която освен едно-две изказвания на Пеевски, колко е готов да бъде министър-председател и как ДПС е готово да управлява официално, нямаше положително послание. Нямаше никакво послание. Напротив, в 24 часа имаме политика и във всички такива предизборни договори, които имаме по закон с партии, има изричен текст, че в тези си текстове, които те желаят да бъдат публикувани, не може да има обиди ad hominem, не може да има недоказани обвинения и така нататък. Никога не сме връщали такова огромно количество... Сериозно? ...политическа реклама. Никога. Аз съм вече от 23 години в 24 часа. Защо през PR експертизата всъщност се залага активно на това? Деси? Защо? Именно, по-лесно ли е какво? Не, според мен целта беше да бъде намалена избирателната активност, което много лесно беше постигнато, даже не се постига, а беше постигнато, защото виждаме реалния резултат, беше постигнато именно чрез една подобна риторика, която отвръщава аудиторията. Те, просто хората не са там. Никой не говори в нормалното ни общество, като хората, които... Като дискурса, който използват политиците в предизборните си съобщения, който, между другото, много интересно наблюдение, много любопитен факт. По начина, по който политиците се карат и спорят в Народното събрание. И също така липсата на активна журналистика също е голям проблем. Ние не виждаме опозицията на това говорене в лицето на анализатори и журналисти, които са независими. И виждаме ни говорещи глави, които са пропагандатори, а не анализатори. Ама има един друг проблем, без да изпадам. Не съм в защитна позиция, разбира се. Но има един огромен проблем, че на политиците им стана удобно да говорят през Фейсбук, през видеа в Фейсбук, ТикТоци и така нататък. Да. Комфортно, без въпросите на журналистите. Да, така. Нямаме брифинги вече след резултатите, обявяване много на резултатите. Да. Нямаме лидерски дебати, нямаме лидерски интервюта. Да, но просто това беше, според мен, не знам дали е търсен ефект, но това е в крайна сметка ефекта. Тази риторика, този дискурс, който беше изключително противен и, бих казала, минава граници, тази негативна кампания, която се водеше, практически успя да доведе до ниската избирателна активност. Не защото нямам алтернатива. Не, нямам за кого да гласувам. Не. Просто това не е... Аз не съм там, аз нямам нищо общо с тези хора. Не желая дори да отида, за да си загуба половин час да чакам на опашка. Вие гласувахте ли, извинявайте, ако е твърде ви вляза в личното пространство, може да не ми отговорите? Аз имам страшно интересна история. Аз по принцип съм активен гражданин, гласувам винаги, давам пример на децата си и дъщеря ми си празнуваше някакъв празник точно в същия ден. Сутринта станах и казах, трябва да направя това да гласувам, ще отидем заедно и така. И след това на едно кръгово, в един момент тръгвайки на поредната задача, тя изпищя, ти не гласува. След което аз започнах да се върта в кръговото и се сетих, че аз, ако тя не ми беше казала, нямаше въобще да отида да гласувам. След това си говорих с много приятели, които казаха, Боже, не успях. Закъснях, забравих, не успях да стигна, пътувах. Много хора случайно не бяха гласували при тези избори. Добре, това кое... защо? Според мен е някакво такова колективно, несъзнателно се беше включило. Абсолютно отказ на колективно ниво да се участваме в тези процеси. Не знам. Не виждат още смисъл, повече хора не гласуваха нарочно. Аз също не съм гласувал на тези избори. Случва ми се за първи път, откакто съм навършил 18. Защо? Защото за първи път избора не беше кого ще подкрепиш, кого искаш да избереш, а трябваше да се гласува против кого не искаш. Ама това не е избор. Аз като не те искам, няма да гласувам. Точка по въпроса. Така да има. С намаляването на избирателната активност намаляваме и прага на влизане в парламента. Това не е ли дори причина
и мотив основен все пак да отиде човек да гласува. Не те по никакъв начин укорявам, просто разсъждавам. Защото, например, величие, казаха социолози, ако не е толкова избирателната активност ниска, те нямаше да бъдат част от следващия парламент. Не казвам дали това е хубаво или лошо, няма значение. Просто изобщо не ми е това основата да укорявам. Но да, ниската избирателна активност променя. Високата избирателна активност нямаше да промени коренно нещата. Ние нямаме никаква гаранция, че тези 4,7% на величие нямаше да са и в тези, които са отишли е така да гласуват. А можеха да са много повече хората, чудейки се за кого да гласуват. Според мен разумните хора не гласуваха, много от тях не гласуваха, защото не разпознаха идея, концепция, визия. Не можеш да гласуваш за хора, които се псуват. И нормалните, разумните хора, другите да кажем, политически неактивни, т.е. граждански неактивните хора, не отиват, защото не смятат, че нещо ще се промени, не вярват в това, че тяхния глас е важен и така нататък. Но тези, които вярваме в това, точно така, трябваше да гласуваме против, а не за, защото тези, за които евентуално на теория би трябвало да гласувам, не казаха какво предстои. Не казаха каква е визията и каква е стратегията им за развитие. Нямаше сблъсък на стратегии за това на къде тръгва България, как ще се развиваме и така нататък. Няма за какво да гласуваш. По-зле може ли да става с още по-ниска избирателна активност? Ако влезем в тази хипотеза, която споделяме и тримата като хипотеза, те първо ще видим в действителност дали тя ще се реализира, да ходим на избори след 3-4 месеца отново, октомври, ноември. По-зле може ли да бъде? Какво тогава да очакваме? Както би казал всеки оптимист, винаги може да е по-зле. Естествено. Винаги може да е по-зле. Даже сега не смятам, че сме крайно зле. И може се накъде. Смисъл, всички са изключително очудени. Добре. Аз само ще напомня, че изборите в България са задължителни. И ако има механизъм, който да прилага упражняването на тази задължителност, евентуално, може би, не знам. Добре, благодаря ви много за това. Представяте ли си полицията с новите BMW-та ни вози да гласуваме? Ще е мега яко. Е, тогава ще отида. Оценявам чувството ти за хумор, но някакси не бих искала да си го представям. Благодаря ви много за това гостуване. Не случайно, между другото, завърших разговора в посока на избирателите, избирателната активност, защото след малко ни предстои един, сигурно съм, много интересен разговор с психиатъра доктор Пламен Димитров и Тихомир Базлов в Центъра за изследване на демокрацията, именно психология на избирателите и политиците. Ще ми бъде интересно какво ще каже доктор Димитров по темата, разбира се, и господин Базлов. Останете с нас.